Разделихме се. Хубаво посвещение. Радвам се. Не е било лесно да напишеш такъв край. Да. Предвид обстоятелствата, да. Защо скъсахте, Джош? Наистина го харесвах. Не беше достатъчно. След убийството на майка ми, нещо в мен се промени. Сякаш изградих вътрешна стена. Не знам, не исках да изпитвам пак такава болка. Няма да бъда такава, каквато бих искала да бъда. Знам, че няма. Не мога да се обвържа така, както искам, докато тази стена не падне. А това няма да стане, докато не приключа случай. Значи трябва само да намерим тези хора и да ги сразим. Но все още съм ядосан. Разбрах какво си направил. Хванал си следа с парите. Искал си да разбереш на кого са платили. Следата не води до никъде. Просто дих файловете, банката затворила. Документацията от сметките е останала в склад Пиониан Сити, но няколко години по-късно избухнал пожар и изпепелил всичко. Ударихме на камък. Как е станало? Инцидент с мрежата. Сигурен ли си? Проведено е разследване. Видя ли доклада на главния следовател? Не, но... Сериозно подпален склад, доста трудно за някакви стари документи. Положиха доста усилия и в друга посока. Трябва да прочет. Представям си обесен човек. Не ти ли мине през ума? Не. Ти би ли го носила? Да. Защо не? From Titicaca, Mumbai and Phuket. Тява мечка. Има и ногти. Сигурно са по-опасни от зъбите. Един му липсва като на мен. It's half the fun. What do we do if we have to go to... Тогава ти ги измий, бабо. Мирая ти носи хуб. Никой не те... Номер 1. Хайде, да тръгваме. Want to see my clearance? He unveils the alien. Maybe I'll just leave this here with you. Let him pass. Get the hell out of here.